Дами и господа, този поздрав е специално направен от батко Дани Германеца по случай рождения ден на Алекс Кардараша от София. Онай баро Анди факултета за най-добрия София. За Алекс Кардараша вали гърми на Алекс Кардараша. Се му върви! София, о, Алекс Кардараша си боса на факултета. Всяка майка Алекс Кардараша не ражда. Той е вълк единак и си ман будбари фамилия. Капапапарафтуме. Вали гърми на Алекс Кардараша, пак му върви, върви. В София той е човекът, а канадикенто Алекс Кардараша. Money